Отпечатъците на много култури и епохи могат да се видят навсякъде по българските земи. Тракийски светилища и съкровища, останки от култови римски сгради и храмове, християнски базилики, скални манастири. Уникалните природни феномени и невероятно красивата ни природа допълват богатството на българската земя. А народ с богато минало може да има и богато бъдеще. Време е да вземем България в сърцето си, да бъдем богати. С дъх на море и скалисти брегове, Южното Черноморие зове влюбените в него посетители в началото на всеки летен сезон. Морският бриз с шепот разказва легендата за богинята на любовта Агата, която толкова харесала слънчевия бряг, че го избрала за свое място за почивка и му дала името Агатополис – град на любовта. Ахтопол, най-южният черноморски град в България, тегли и до днес привържениците на спокойни летувания. Живописната красота на скалистото селище вдъхновява всеки, който го види, и то често бива наричано с нежни имена. Ахтопол е един малък, очарователен и неповторим град на българското Черноморие. Малко известен, но затова пък според мен с много богата история и с много богата перспектива. Неговото минало, което доста късно започнахме да проучваме. Първото засвидетелствано име на града е Агатополис, което означава буквално блажения град. То се появява едва в 9 век. Името е ранно християнско и Ахтопол много скоро след това става център на епископия. Ние открихме много материали, които показват, че Ахтопол е имало и някакво селище още през праисторията, през каменомедната епоха, което може би е свързано и с това, че големите медни залежи на Странджа е известно, че са били използвани, експлоатирани и даже някои находки, може би от Варненския халколитен некропол, са свързани и с мед, добита в този район. По всичко личи, че дори Бог обича тези земи и тегли поклонниците си в района. Доказателства за това са намерени на едно свято място, известно още от първите векове на християнството. Носът Свети Яни все още пази останките на манастира Свети Йоан Погром и Свети Йоан Предтеча. Този манастир е просъществувал до 14-та година. С уникални икони. Една малка част от тях са щастливо оцеляли в Бургаската художествена галерия. Уникален е бил манастир с най-голямата базилика. Днес все още има възрастни хора, които си спомнят, че през първите десетилетия на 20 век обителта е била населена от няколко монахини. За съжаление, последният монах е бил прогонен в началото на 50-те години. И докато дълбините на земята свидно пазят манастира, църквата Свето Възнесение Господне радва посетителите си вече няколко столетия. Старата църква, както е повече известна сред хората и почиващите, които идват лятото, тя е построена 1796 година. От това свидетелства стенописа, който е в олтара се намира, оригиналният, че през ноември месец, даже надписът е четим на гръцки, 1796 година, ноември месец, беше изографисан от българите, майсторите Манол, изограф. Дарителите на целия храм са били гръцко семейство, знае се фамилията, но майсторите са били българи, които също са живеели заедно. Гърци и българи. Богата е историята на града, но в чисто църковен аспект са съществували 3 големи храма,
които до днес, за съжаление, не се намират, защото през 1918 година избухва пожара голям, в който целият град е опожарен. Оцелели са малко свидно пазени сгради, като старата гръцка къща и гръцкото училище близо до храма. Винаги искаме от Бога Той да бъде в нашия дом, да благославя, да присъства, а ние дали присъстваме в Неговия дом, всеки може да отговори сам за себе си. Така че в нашето малко населено място, където хората са малко, може да е град, но виждаме вече с годините, богата история имаме, но само се основаваме на миналото си, а не говориме за съвремието и за бъдещето. Като свидетел на миналото и гордо приветстващ бъдещето, старият фар напомня, че и най-гъстата тъмнина може да бъде победена от лъч светлина, за да покаже верния път. Символика и мъдрост правят морското съоръжение символ на града. От 1932 година той приветства плавателните съдове, хвърлящи котви в близките води. Някои от железните талисмани на надеждата остават тук завинаги. Освен котвите, от водата излизат и други ценни неща. Но най-интересното, само по Странджанското крайбрежие, железните котви седиментират. Тъй като странджанските реки носят едни специфични наноси, те са едни такива жълтеникави и като попаднат, те буквално запечатват котвата. И дори по вида на това запечатване, аз мога да познавам откъде са. Това е първата българска цялостна експозиция на котви. Със своя хронологически обхват от близо 3000-летия и с разнообразието на типове и разновидности, тя съдържа една от най-големите колекции в света. Музейната експозиция, която е кръстена историята на котвата, всъщност се състои от 3 части. Едната е историята на самата котва в зала 1. От хилядолетия в района минава един от най-древните черноморски навигационни трафици, като в миналото основните поминъци били не само риболова, но и морската търговия с продукти на околното планинско население. Наличието на котви тук не е случайно. Ахтополското крайбрежие е едно от най-опасните за навигация в Черноморието, като в неговия шелф са регистрирани най-много корабокрушения. Тук е зала 2, която пък представя развитието на европейските картографски представи за региона, някъде от 1 век преди Христа, с карта, която е последно редактирана в 4 век преди Христа, до първите топографски карти от края на 19 век. Единствената достигнала до наши ни в цялост римска пътна карта Табула Пойтингериана, портуланните карти, които се появяват в средата на 13 век, това са морски карти, които са изключително точни за времето си. Именно тези карти очертават Ахтопол като едно от постоянните пристанища. Имам хора, които с часове стоят пред една карта, питат, защото всяка една карта, ако застана сега до една от тях, мога да ви говоря няколко часа. Колко често, търсейки отговори и решения, се молим да получим знаци, че сме на прав път. За жалост, в живота не винаги разполагаме с карти, които да ни насочват. Така както изложените в музея носят важна информация за крайбрежието и населението, живяло в района. Това е един от образците на така наречените портуланни морски карти, която представя Черно море. На пръв поглед тя е трудно четима, но ако човек знае, че ето това е Кримския полуостров, ето това така се представят устията на Дунав, ще разбере, че тук е нашето крайбрежие или Западното Черноморие. Неведнъж спасявала човешки живот, картата е неизменен приятел на пътешественика. Картите и топографските карти позволяват обаче, например, да се разбере защо се е появило названието Бутамята от Кресинеморец. Тук местните казват, Бутамята ли, защото нещо Бутамята там. А всъщност зад това название стои гръцкото Потамос, което значи река. За любопитните към историята и бита на местното население през различните епохи е организирана отделна зала на музея. В нея са поместени интересни фотоси и документи за Ахтополското землище, което днес попада в територията на красивия природен парк Странджа.
Странджа е една уникална планина, най-слабо изследваната в историко-археологически план, като най-забележителният град по същинското Странджанско Черноморие, което реално според геоморфолозите започва от река Караач на юг, е Ахтопол. Странджа планина заема най-южната част от границите на Европейския съюз. Въпреки че Черноморският регион е един от най-малките по площ, той притежава достатъчно качества, за да бъде отделен в самостоятелна категория. Природен парк Странджа опасва няколко природни местообитания, сред които се открояват сухите ерикоидни хръсталаци и западно-понтийските букови гори. Шумът на дърветата сякаш нашепва вековни истории. Последните находки показаха, че той има една изключително древна история. Още от първата половина на 5-то хилядолетие на днешния Ахтополски полуостров е имало заселници. Има материали от всички следващи периоди, като през годините той е бил всичко. Център на стратегия, духовен център на почти всичко на юг от Маслен нос и една много богата история.